Господ Исус Христос никога не ти е заповядвал да търпиш онези, които отново и отново те нараняват. Ако все още продължаваш да понасяш зло само защото се опитваш да обичаш ближния си като себе си, възможно е да си разбрал неправилно какво всъщност е имал предвид Господ. Господ Исус Христос никога не е казал: след като простиш на някого, трябва да му позволиш да продължава да те наранява. Мнозина предполагат, че обичай ближния си означава да прощаваш безусловно и винаги да останеш близо, независимо от последствията. Но точно това недоразумение води до многократни наранявания, защото учението на Господа е било изопачено. Да, Господ Исус Христос каза: прощавай до 70 пъти по 7. Но Той никога не е казал: търпи злото без граници. Прошката означава да освободиш собственото си сърце. Тя не е разрешение другият да продължава да те наранява без последици. Ако някой те нарани веднъж, 2 пъти, 3 пъти, и в сърцето си кажеш: прощавам, това е правилно. Но ако поради това свалиш духовната си бдителност и не различаваш злото, ако отново и отново допускаш същия човек да прекрачва личните ти граници и да ти вреди, тогава трябва да разбереш: това не е духовност, а безумие. Дори Господ Исус Христос сам се е отдалечавал от зли и коварни хора. Затова, да, прости, но също така, постави мъдри граници. Ти не си Бог. От теб не се изисква да търпиш безкрайно емоционален натиск или духовна манипулация.